утро, денят е сряда. Аз си пуснах камерата, за да се видя дали приличам на нещо. Сутринта дадох пробиотика на Вая, нямах никакъв проблем. Предполагам, че в кабинета на лекаря просто е била наплашена, защото и мери температурата с термометър в дупето. И не от най-приятните неща, предполагам. Аз съм нацъвкала още от този ден и тук така имам стреснушка. Да. Не са ми малко нещата на главата, най-вероятно натам е избила, ама няма да се оплаквам, защото такова живота продължава. Вечерта най-вероятно ще направим една хижа, защото вече започнах да бягам на надолнище. Мисля, че има кадри за това как бягам надолу. Ако въобще да ги намеря, ще ги прекача да ги видите. И съответно, днес сме на хижа, ще бягаме. Също ще качваме хижата и после евентуално ще бягаме. Хайде да не си приписвам някакви заслуги, дето не са чак така. А пък в петък ще ходим на гости на едни приятели, чието си недолу горе на възрастта на Нати. И те се... Предния път, като ходихме, много се забавляваха, играха на PlayStation. Но разчупиха ледовете много в края на гостито и този петък се надявам нещата да се получат по-бързо. Цялата тълпа котки има пред нас. Да. А пък в събота вечер ще ходим на гости на едно семейство, където дамата плете страхотни неща. А пък за мен е обичайното. Извинете. Да отида на работа и да работя нормално този ден от седмицата сряда. Хайде до скоро, ако има нещо интересно, ще се включа пак. Седи се. Пропуснах да кажа, че днес това, което ще направя, може би в обедната си почивка, е да си създам нова фейсбук страница като създател на съдържание. Сега, когато ще качвам първото си видео, между другото, предстои... Замислих се кога да пускам видеята си, но първоначално, когато почна да пускам първите видеа в канала си, ги пусках в събота в 10. После ги преместих в неделя в 10, но в крайна сметка реших да си оставя часа за пускане на ново видео в събота в 10 часа. Така че да можете, като си пиете кафенцето събота и неделя, да си го гледате. Тук минаваме на косъм от една котка, която много се колебаеше как да постъпи относно Вая, защото обикновено уличните котки се чудят, извинявайте, че така се режа главата периодично. Уличните котки, бездомните котки се колебаят заради размера на Вая и поведението и какво точно, дали е котка или е куче. Тази може би докато вземат решение, тя вече се е изнесла. И така, чувам да се... имаме трънче на кръчета, готова си. Обикновено, когато и заседне нещо на лапичките, тя застава като препарирана и не мърда, докато ние го махна. После така, винаги тръгва супер щастливо напред. Вече доста време говоря. Хайде, оставям ви за малко. С тази, още не съм се гримирала, но с тази рокличка на Зара съм. Много я харесвам. И много елегантно стои. А пък сега ще си сложа от ето тази мостра на Апивита. Няма да го произнеса другото. Това е тониращ крем, който е хидратиращ с 85% натурални съставки. Поне така пише. Не съм проверявала състава. Ето го. Да, около така. Сега ще го пробвам с гъбичката, която обикновено си ползвам. Тя, да, вече е доста мръсничка. Така че ще го
Пробвам и ще ви дам отзиви утре сутрин. Какво се е случило, колко е издържал. Аз по принцип съм с кожа, която е омазнена в Т-зоната, така че ще видим този тестер как ще се справи. Да, дойдох до Lidl да си взема кафе за офиса и мокри кърпи и за до вечера парти бучета или някакви пилешки бучета, които ще направят, да. И салата, може би ще взема, не съм 100% сигурна. Тази ми попка тук, да, гледам се на другото, така в друга посока, за да се видя на екрана, но какво да се прави. Херпеса, стреснушката ми, става все по-голям и по-голям. Расте с минути. Забравих си часовника, така че днес съм без часовник, нямам и синджира, бе изобщо много ми е търсене. След това може да убия малко време, като се разходя и с Пепко, да видя нещо интересно дали има. И така, но въпреки всичко, понякога изникват непредвидени неща. Та надявам се не за не такъв ден. Не след да находя никъде, обаче магазините ме зоват и в въпросното магазинче, от който купих шапката, днес намерих ето това. Това е чанта за кръста на регата Great Outdoors. Често казано, мяркала съм тази марка, обаче като ценови диапазон не знам колко струва. Любопитно ми е да видя каква е цената й в действителност. Тя ще бъде подарена, защото на мен ми е огромна, но знам човек, на който точно ще му свърши работа и ще му влезе в употреба. Предполагам за преходи, не за всеки ден, но за по-големи преходи и отивам да му подаря. Слизам надолу към транспорта. Сряда вечер, пак хижа. Даже няма време да си махна грима, така че ще ходя гримирана на хижата. Но пък така ще тествам с пълна сила Алверде тестера на BB крем. Забравих си водата и да видим дали ще успея без вода да изкарам. Да си пусна тренировката на часовника. Да не забравя, че си засичам време. Супер приятно време, много е свежо и прохладно. Чак прохладно не, но си духа един приятен такъв ветрец. Вчера вечерта бягахме от хижата надолу, доста се изпотих, па и нагоре също се изпотих. И както знаете, няма време да си махна BB крема. Честно казано, BB крема си издържа или там озаряващия крем с цвят, не знам как се казва точно. По принцип се издържа, нямах проблема с него, нито ми е цапал, нито се е течал, нито нищо. Единствено това, което не ме допада е, че на мен ми идва една идея по-светъл, в смисъл това няма нищо още с качеството, може да прерасе. И другото, което не ми хареса е, че една идея не е точно гъст, но създава ефект на маска. Днес ще се опитам да нанеса малко по-малко количество от него, за да проверя дали всъщност аз вчера не съм прекалила, защото когато стиснах тестера вчера сутринта, излезе по-голямо количество, отколкото трябваше, така че днес ще опитам с остатъка от тестерчето да нанеса и да видя дали ще се получи отново този ефект на изкуственост, който на мен наистина не ми допада. Поръчах си и разни други неща. Колебаех се дали да са от Смочино или от някъде другаде. Честно казано, някъде ми се беше мяркало, че в Makeup.bg нещата не са оригиналните. Пишете ми в коментари, ако сте си поръчвали от там неща и какво е мнението ви за този сайт. Аз лично съм поръчвала няколко пъти от там, дори една палитра на NYX имам от там, която си дойде качествена, проверявах серийните номера и всичко беше окей. Не съм поръчвала парфюми и други подобни, но
Това е тук. Тук. Няма да ходим на центъра. Бързо. Тук, при мама. Бързо. Тя обърка пътеките. Защото от тук в дясно реално се тръгва за центъра на града. С нощи разхождахме там. И ние явно пак и се ходи, ама няма къде да стане, защото няма време. Тук не сме облечени като за центъра. Така, да. Поръчах си разни продукти, от които най-чаканото нещо за мен е колд крем на Авен. Тъй като ръцете ми са супер сухи, на Нати краката и ръцете са и доста сухички. В принцип, прочех доста добре отзиви за този колд крем и най-вече това, че попива бързо, защото докато работя в офиса, искам да си намажа ръцете с нещо, което да попия бързо, не после да ми цапа клавиатурата и да оставя следи навсякъде, особено по документите. Така че ще видим какво ще излезе и ще дам обратна връзка дали ми е допаднало и дали това, което аз очаквам и от което имам нужда, разбира се. Така, вече съм обедна почивка и отивам да взема Наталия, тъй като в събота тя е на рожден ден на едно момиченце и трябва да купим подарък. Мисля да отидем да DM, да изберем някаква козметика за нея. Преди това обаче, тъй като си поръчах пила за ногти, ще отида електрическа пила за ногти, ще отида да я взема от офиса на една куриерска фирма, да остана доволна и ще мина до ветеринаря на Ваяна, за да се консултирам с него с каква храна да продължа да я храня. След това отиваме на ДМ тук в мола, в Търговище, така наречения мол. Даже мисля да почерпя Нати един Chicken King. Случва се супер рядко, обаче спомена ми, че съм ми била обещала, аз нямам такъв спомен, така както и да е, може да изненадам, не се знае. В зависимост от това, дали слуша. Да, хайде оставя ви и тръгвам по задачи. Здравейте! Включвам се с забележка, тъй като много хора ми писаха и свързаха да ми кажат всъщност, че искат да качвам рецепти, така както бях казала в едно по-ранно видео, което снимах. Днес съм решила да направя мусака в мултикукърът, който притежавам. Преди няколко месеца си закупих запичащият капак, който е като, може да бъде закупен допълнително като аксесуар. Ваяна си носи играчката. Та сега ще го използвам, за да запека горната част на мусаката. И това, което ми е необходимо, е морков, 4 картофа съм си взела, лук и кайма, като сега мисля да добавя към мусаката и печена чушка, която съм пекла и съхранявам в фризера. Запечатване от ръчният режим съм си добавила малко зехтин за готвене и добавям лукът с морковите да се запържат.
Много са удобни тези дръжки тук, които са реално влезнали в тези улеи и не позволяват на купата да се върти, докато се бърка. Знам, че има модели, които нямат такъв тип дръжки, е малко по-неудобно, особено когато самата купа е гореща, както е сега. Буквално не можеш да я пипнеш за по-дълго време, камо ли да я извадиш от основното тяло. Както виждате, много бързо се запича, се запържва абсолютно всичко. По някой път, когато искам да си задуша някакви зеленчуци, просто смъквам леко полупритворен капака, също се получава. Ето сега ще я затворя за малко, за да се позадуши леко. Всеки прави мусаката по свой собствен начин. Аз сега съм добавила, след като продуктите се задушиха с вода, съм добавила сладък червен пипер, доматено пюре, сложила съм малко подправки, мащерка, съвсем малко естрагон, сол и сега съвсем малко черен пипер. Колкото по-топла вода наливате, толкова по-бързо ще започне мултикукъра да готви под налягане. Сега ще се опитам с една ръка да покажа. Искате ли да преустановите запечатването? Искаме да преустановим запечатването. Тук имаме две опции. Едната е стоп, другата е готвене под налягане. Ние искаме да продължим готвенето под налягане и от запечатване го прехвърляме на... Ето как си заключих капака. Заключих си капака, само да проверя. Ваничката ми за кондензната ми ваничка е пълна. Сега си я изпразвам, подсушавам си я и я поставям обратно отзад. Така, готвим под налягане. Ще дам за 25 минути, може би са много, колебах се дали да дам 20, но хайде да бъде, айде 23 минути, слагаме на 25 минути на готвене под налягане и сега дава опция незабавен старт или отложен старт. Аз ще дам незабавен старт и за ето това загряване става въпрос, колкото е по-затоплено съдържанието в уреда вътре, толкова по-бързо загрява и преминава към готвене под налягане. Ще си направя заливката на мусаката, като ще я приготвя от 3 яйца, половин кофичка кисело мляко, която ще чукна с малко сода и малко брашно. Междувременно мусаката е готова, но ми се струва, че е леко водниста, затова съм си я сложила пак на функция запечатване, за да може да произведе още малко течност, докато е готова. Мусаката ми се вижда водниста, затова ще я оставя да покъкри малко по този начин, за да може част от течността да се изпари. Сега ще си добавя и сместа. Ето така изглежда. Ще си спра мултикукъра и ще включа
запичащият капак. Запичащият капак се слага директно отгоре върху уреда и се включва в захранването. Като това, което ще си избера, имаме няколко функции. Функция за гриловане, функция тип Air Fryer за запичане и функция за пържени картофи, както и бейк функция за приготвяне на сладкиши. На тази функция за 50 минути правя страхотен пухкав кекс. Наистина се получава супер сочен. Ще покажа също тази рецепта в канала си, защото мисля, че би била полезна на притежателите на такъв мултикукър и на запичащ капак. Това, което сега ще направя, е, че ще използвам функция 2. Като ще запека за примерно 20 минути ще задам, като ще го гледаме, тъй като за първи път правя с запичащият капак заливката за мусаката отгоре, не знам колко ще ми трябва, така че го оставям на втората функция на 20 минути и го стартираме. От времето, което бях задала, останаха 6 минути, мисля, че мусаката е готова. Нека с вас сега да проверим какво е станало. Да, мисля, че е готово. Това е нашата мусака, която приготвяме за има-няма 25-30 минути. Кота е здравей! Много си красива. Да. Ще не кажеш ли нещо? Нещо ще кажеш ли? Не. Добре. Ами хубав ден, коте. Много си сладко. Искаш ли да те помилвам? Дай да те бат. Не те иде? Хайде, не. Това е. Рижава котка. Пипнах рижава котка за късмет. Така, днес вечерта ще се събираме с приятели. Те имат котка с доста дълга коса. Ние му викаме накратко заека. Чопара. Намерих от храната, която Вая яде. Оказа се, че е Royal Canin Exigent за малки породи кучета с проблеми с по-капризен апетит. Да се въртят, нали, оборотни една. Освен тако, една шлавка дай да го гадаш. Освен дай една шлавка, тук да се направи на идея, скачени съдови, директно да се пълни. Какво става с тебе? Правото в понеделник. Тази събота и неделя не съм снимала много от влога, защото имах прекалено много работа, която исках да свърша за кратко време. Буквално вчера не съм се спряла от към домакинска работа. Имаше доста неща, които да се свършат. Включително и освен гладенето, пресортирах дрехите на дъщеря ми във връзка с смяната на сезона и във връзка с започването на учебната година, тъй като има дрехи, които в училище не е подходящо да се носят от по-нескъсен ден и прекалено през панталони. Тази седмица съм на работа до четвъртък, тъй като в петък заминаваме за Сандански, откъдето най-вероятно също ще има видеа в моя YouTube канал. Не знам доколко ще ми бъде за снимане. Още не сме направили план къде ще се ходи. Със сигурност искаме на гроба на преподобна Стойна и на Рупите.
вече и няколко водопада имало наблизо, с които също ще може да посетим, вече в зависимост от това с какво време разполагаме. Планът е в петък да тръгнем в 4, в 5 сутринта да стане в 4, да тръгнем в 5. А пък преди това в четвъртък сме канени на рожден ден. Но няма да стоим до късно, тъй като все пак на следващия ден ще пътуваме. Аз може би още от сряда ще изприготвя багажа. Така, аз вече съм обедна почивка и отивам да се разходя по центъра. Колата ми е ужасно мръсна, а днес трябва да мина преглед. Обаче няма как да я измия. Съответно, да, доста е мръсна. Ето тук се вижда стреснушката ми в какво състояние е в момента. Колко е разранена. Мога да кажа обратна връзка за този крем, код крем на Avène. Доста добре се държи от към попиване, от към това, че не оставя мазен филм по ръцете, попива много бързо, аромата е малко специфичен, на мен много не ми допада, но пък в крайна сметка важното е да върши работа. Отивам да погледна тук в един магазин спални комплекти на бед. Просто искам да ги пипна като материя. Честно казано съм малко предубедена, защото бях взимала преди време спален комплект от Kaufland, който беше на TED. Беше черен, тъмни цветове и избеляза така доста бързо време. Перяла съм го на 40 градуса с нормална центрофуга в сушилня. Може би и за това беше помучен, иначе от към допир, от към качество е доста отбрен, цветовете избеляха бързо. Ще дам шанс на малко по-светлите нюанси, да видя там какво дали ще ми допаднат и след това, да, колата си трябва да закарам на преглед, за да мина и тази задачка. В края на месеца трябва да купя и годишна винетка, но мисля, че ще го оставя за началото на септември месец, тъй като няма да я карам, предвид, че ще ходим до Сандански, след това другата седмица може би няма да излизам извън града, така че да, по-скоро. И така, днес писах на приятелката ми дали иска да дойде още в сряда. Тя каза, че по принцип има планове, но не са потвърдени още. Ако случайно плановете ѝ отпаднат, ще дойде още в сряда вечер. И така, това е за сега. Хайде, до после. Аз ще си взема нещо за хапване и се връщам в офиса. Да, сега чувате на фона един господин, който намерих снощи, докато разхождах вая и сърце ми даде да го оставя на улицата. Той още съвсем маничък, още е на мляко, очичките му са сини. Това, което направих е, че го прибрахме в къщи, дадох му мляко, сложих го в транспортна клетка и спа цяла нощ в стаята на Наталия. Ваяна ревнува супер много, мъчи се да го напада, няма как да го оставя вкъщи, още повече, че сега с пътуването пък и няма кой да го гледа. Иначе в едно бъдеще време може би ще си вземем още един домашен любимец, но на този етап Ваяна ни е достатъчна. Сега ще ви го покажа. И голям сладур и е много коротък, постоянно мърка, но просто няма как да го оставя да го гледаме вкъщи. Тази вечер стандартно Нати ще ходи да играе с децата, а пък аз не знам. Има една камара неща за правене в къщи, обаче, как да кажа, преживяванията са по-важни от битовите задачи. Смятам да наблегна на това.
Хубав ден или вечер, в зависимост от това, кога гледате. До скоро!